Intel Core i3 2310M процесор. Шпионина. Обичам работата си. Допълненията. Вече сте активирани. И тайното оръжие. Деца шпиони. Краят на времето. В 4D ароматно измерение. 23 септември в кината. Седмица на продукти Savex, Тема и Семана в Фантастико. От 22 до 28 септември всички продукти Savex, Тема и Семана на специални цени. 20 години Фантастико. Най-добрият избор за вас. Easy Leasing вече е по-лесно. Гарантирано ниска лихва, безплатно каско и данъчен кредит за CR-V. Обади се на звезда 2277 и научи повече. Honda – силата на мечтите. Беше време, когато да отидеш до магазина и да платиш не беше достатъчно, за да получиш това, за което си дошъл. Ще ви се обадим следващите 7 дни за доставката на мебелите, ще кажат на каски. 7 дни. И това е бързото. Тези времена ги няма вече. Време е да правим нещата по начина на IKEA. Магазин за обзавеждане на дома като никой друг. Харесваш нещо, вземаш го веднага, сглобяваш го и го ползваш още същия ден. В случай, че имаш нужда от доставка, да, предлагаме и тази услуга. IKEA отваря врати на 20 септември от 10 часа. Чакаме те. Промоциите в Lidl продължават. От 21 до 25 септември купи прясно пилешко филе само за 7,79 кг. Или Argos силна бира половин литър само за 75 стотинки. Lidl заслужава си. Целият свят е пред вас с ниските цени на Air France. Възползвайте се от изгодните оферти за полети от София до Европа на цена от 160 евро и до Северна Америка или Азия от 540 евро. За повече информация обадете се на вашата туристическа агенция или посетете airfrance.bg. Послушай своя Baumax, за да видиш изобилието. Трябва само да отвориш очи. Най-богат избор от продукти за дома и интериора в Baumax. На цени, които не бихте искали да пропуснете. Комплект умивалник, смесител и моноблок само за 119 лева и 99 стотинки. Baumax 30 000 продукта на гарантирано най-добра цена. Тази седмица рожденикът черпи с 30% намаление. Бомбони с бренди за 1,88 лв, шоколадови целувки за 99 стотинки и лютеница за 2 лева и 9 стотинки. Празнувай 11 години с Била. Рожденикът черпи.